дека се плука по Бугарија, албанците градат паметници на сепаратисти од УЧК, а србите на удово пеат "Ово е земја Србија". Това са различните стандарти. Това винаги ме е очудвало как македонската държава няма абсолютно никакъв проблем от 17 или 18 хиляди неправителствени организации. Те ретроспективно взеха само 2 такива, че по някакъв начин има проблем с тях. А това, че има най-различни сръбски имена и други и албански, които не винаги са били в интерес на единна македонска държава, въобще не ги интересува, защото тяхната основна цел, всичко за което дават и пари, и е финансирано, и за което работят службите, е само по направление на българите. Те другите ги смятат за техни съюзници, не само, и някои може да ги смятат и за началници. Но това се вижда на много места. Отбелязването или честването на битката при... извинявайте, сега ми излезна утъкъла... както и да е, сърбите честват една... Заберняк. Точно така, да, точно така, където си позволи един сръбски министър на територия на НАТО да говори срещу НАТО, да говори срещу България, директно от територията на натовска държава. Сръбски министър на такова съвместно честване, явно на съвместна история, нямат абсолютно никакъв проблем да го правят с сърбите. Да си спомняме и на Каймакчалан какво се случи. Много са темите, които са изключително притеснителни.